Значи то не беше гонка, беше буквално видео с цел забавление. Какво става, брат, готов ли си? Да, малко съм... Малко маятина, че за това деца. Малко си тилт, нали? Да. Сета, бе, дай наново, чисто начало вече на новия апдейт, нов сейф, аре, ето. Всичко да е както трябва, нали? Сещаш се, за какво става въпрос. Иначе това беше пълен изор, това малкото, дет му би. Каква тази маска? Да, я знам, аз не знам направо, аз не знам какво да говоря. То има ли нужда да говоря? Главата, пич, главата! Каква болечка, бе? Ще да на колечката. Не. Напър. Да, видя ли? Това на първо ниво да ти се падне главата, иначе е батите потията. Има някакво малко да... Да, видя го. Дано да ни не прецака сега нивото. Ей го, ела малко! Биема, ще умра. Убих го. Какво стана? Нищо, вземи 60 кръв и изчезна, защото го убих. Бах, 60 кръв ми взе тази простотия, братле. Давай това да го отурим в количката. Да. И бах, това тежко е. Турбо простотия, брат. Още на първото ниво, минус 60. И то с някаква турботъпотийска боболечка. Или... Това беше добре, бро. О, тук има някакъв... Виж, има някаква сладко от бабата. Да. Сладко, такова светещо, нали? Незнаен происход. Тя ти казва, че го е направила от Дюли, от какво го е направила всъщност, няма как да знаем. Да. Да се прибираме, а? Да се прибираме, да. Върви напред да видиш кафата. Няма я тук за тя. Чисто е. За сега. Спринт. То няма... Какъв е смисъл от спринт, нали? Трябва да го оставя това тук.
Първо ниво, ама пак загубих. А, то сега 50 кръв май ще ми яде. Да, добре, добре. Добре. Да, 50 кръв, добре. Даде ти 50 кръв ли, бе? Да, бе, да. Са на колко? А? Мисля малко това фейскам. На 90 съм вече. Да, така по-добре. Така, стрент и стамина, ако има, това най-важното. Ти какво взе? Стамина. Не, тук още стамина. Да, докато са ефтини, той сега са ефтини. Да, едно такова. Енергия, защото е най-ефтината ся. И това е, да знам. То кръв няма смисъл, аз съм на 90, той на 100, да съм пак същата работа. Ма пак това е 6К, ефтино, ще го взема. Нека да стои в буса. Добре. Не бе, то аз мога и в мен да го държа, примерно, ама да не го ползвам. Да, ама няма смисъл, по-добре в буса да стои. Няма смисъл, няма смисъл. Какво има смисъл, бе? Какво има смисъл? Таква и стренкти. Добре, ще така. Един трябва да стаква стренкти. Тиш си. Добре. Оп, ма Дженкинс. Ма Дженкинс. Оте го, и го взе. Добре, оставам го, Ма не, сега го вземи, сега не знам дали ще се запази. Ще се запази, бе, то що ме там няма къде да иде. Давай, бе. Да не го взе сега. Не съм. Не, шах ти ако си го взел да го дадеш на мен. Съжалявам. Виж, има телбот са добавили в играта. Телбот? Телбот, да, телбот. Телботя. Добавили са табла, виж. Табла? Охо, компютъра ми е тук, брат. Къде е ключ? За теб. Не. Аз няма иначе се обърна така никадърно. Къде е касетка? 2 бона. Какво? 2 бона за касетка, братле! Има и калкулатора ти от 7 клас. От Даскал? Още една касета, брат, за 2 бона. Доста добре, касети за 2 бона. Виж, ето го калкулатора. Бе. За 900, вече 800. След малко ще стане 700. Добре, благодаря. Кафе? Не, добре съм. Ай, ще ида до склада. Оп, фотоапарат. Ама те много нови неща са добавили, а? Да, бе, по 20 ма на ниво. Още касети. Нека бе, няма да ги върнем. Ама това, дай да ходим да го връщаме, то вече сме 13к. Нещо чува, не. Ловец е, в другата стая. Давай бързо да. Да не те оцели. Добре. Не, май тук ще изчакам, чур. Да. Това е турбота потия. Пак най-гадния да ни се падне и майна на второ ниво. На първо главата, на второ това е с пушката, брат. Бе! Бе!
Грозен! Уху! Добре, тръгни се. Този път няма да стане. Добре, ти нормален ли си? Ама аз бях отдолу под това, бе, той не можеше да му убие. Ама сега как да минем? То е много гаден. What the fuck? Ама сега много тъпо, как да се предвижим? Най-накрая. Грузник. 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 Грозен. Виж какъв е тъп. О, дали не съм уникален? Ти си невероятен, луд. Братле. То скъпаняк, ама защото ме изнерви. Еми не. Няма как, аз да не съм... Алю. И ти такъв седиш само и гледаш. Не, защото какво да направя, смисъл? Ама доволен ли си? Ай, скефише ли се така вътрешно? Викаше ли си, yes, оле то колко е умен моя брат. Чак пък, брат. Чак по-умен. Да, дай да не се втълпяваме. Да не се втълпяваме прекалено много. Не, ама кеф ми стана, че успях да го убия, защото е много скъпаняк това. Да, голямо. Не, както винаги аз го убих, да, естествено. Кой да го убие? Чакай. А, да. То няма ли второ чудовище, или то на второ ниво не? Може и да има, Ама то дядката е достатъчен, брат. То колкото двето. Отвратителен е, брат.
Оставя тази китара направо на дропа, бе, да не се мъчим. Къде е тази китара? Ей там за тебе. До вратата. А това какво е? Кое? И това е още едно такова. Дай това да го оставим направо на дроп. Чакай. Още аз го дам. Добре. Занеси тази китара, аз ще взема от другата стая. Какво стана? Какво стана? Какво стана? Какво има? Какви бяха тия звуци? А тя играта ми вземе. Оле! Какво става, бе? Аз това се побърках, не знам какво става. Добре, ти? Чакай, последно. Това трябва да е последно, аз друго не видях. Охо! Как ще не си видяла, брат, че ми пропан ботан? Карай го това направо там. А, то това е ефтино. Давай, давай. Това е сета. Няма стане така, дай аз ще го занеса просто. Бутай направо. Бутай го, аз ще го оставя. Аре. Той ще се респауни сега, бягай. Да. И хубави пари събрахме, много стара. Въпросът е... Тук е. Мамка му. Той сега ме чува, ама заради вратата не може да дойде до мен. Аре, махни го това, бе! Махни го, бе! Аре. Добре, де, какво? Супер! Много добре, да. Много добре, не, ами много добре, братле. Много добре, братле. 40... Къде ни е? Моя хилът е макс! Не бе, не, той ще излезе като пуснем нивото, той тук не излиза в шопа си. Чакай, бе, виж тук какво има, Федър дрон има. Федър дрон има само. Федър дрон. Един кристал. Zero Gravity също е яко. Не, Zero Gravity това е Валио. Не, това не е също. Ричард, аз мисля, че това е, брат, то друго. Чакай, бе. Какво да чакам? Какво да те чакам, бе? Face Bridge. Знаеш ли какво е това Face Bridge всъщност? Я качи се отгоре, стъпи отгоре. Чакай, стъпи отгоре. Сети ли са? Не.
Чакай, стъпни пак. Тук има... Стъпни отгоре! Стъпни отгоре, стъпни отгоре. Гледай се, гледай се. Да, тук има някакъв такъв шоп скрит, че да го намерим. Горе на тия ли? Да, и аз това съм го гледал. Ма то там има тъпотия, братле. Добре. Чай да ти... Ма, искам такова, брат. Стига добре, бе. Стига добре, бе. Какво? Какво? Много грам. Really damage. Какво? Какво? Чакай, баба. Това, браво. Виждаш, Застреля му. Чуваш ли какво става, а? Това между другото... Яко изпразняваш това. е добро. Добро е, ама вече отиде. Кой? Какво? Пич, къде е хелта? В тебе ли е? Кое искаш от двете? Да, в мене. Наистина? Да, в Искам мене. Ето. Dumble Launcher искам. Иначе аз ще взема речарджа и това. И едната стамина. Добре. Оле, това е много лудичко, брат, аз лета като пич, гледай сега. Ужас. Добре, няма нищо. Гледай малко, гледаш? Към Лазар. Това е някаква патка. Това е чуплива, да знаеш. Пич, готов ли си? Айде! Добре, ле. Оу, шит! Фани го с ръката. Удри го в земята. Умри, бебе, къде е? Дръж го. Бързо. Фани го. Това какво е? Birthday boy. Дай бебето, фани бебето. Добре. А това какво е? Не знам, щом не тъби и не го баре просто. Това е отвратително, пич. Отвратително, пич. Добре, погледни го в очите, наистина. Чай да го видя. Не, пич, ужасно е. Мале, то много грозен иначе, виж го. Братле. Birthday boy, оле млякото, пич. Ама как имаме само 10 така, бе? Ето мляко. Ела. Това дете можем да го разбием, бе. Не дей, бе, моля да се, брат. Какво стане? Виж кое има тука, бе. Балони. За какво го спука? Ела да взем млякото. Ма това детенци, какво да го прави? Нищо остави. Той е рожденник. Той е рожденник. Добре, да. Шит! Не де. Борка!
Избутай количката тук да го убием бързо! Избутай количката! Ела, скъпаняк, ела. Бутай я бързо! Аз го разсейвам, давай! Давай! Бягай! Аре де! Да се прави пак, бе, няма проблеми. 12к. Ами това е брат, който се дъха много и така става накрая. Какво? Раз, гледай колко съм от. Ма тук колко чудовища има? Малкото рожденниче. Него как да го убием? Дай него да го изкъртим. Добре, за каквото е, какво ти е направил? Той има рожден ден. Нищо не е направил, но какво да го правя аз? Ай, тук наляво да. Къде е? Тук ли? Той опъва балони. Слага балоните, пич. Остай да седат. Ще се ядо. Аз ти казах, да. Не трябва да ги пукаш, Сега ще изкърти. Мамади са оттам, парите ще отидат. Той е бавен е, не може да стигне. Не може да стигне. Еми ето, има рожден ден, нати рожден ден сега. Много беше съпричастен мъртля, аз ти казах. Не, той има рожден ден. Има. И ти имаш вече честит рожден ден. Няма мъртля. Постарах се да ти помогна. Аз се усетих, че има нещо с тия балони, че не трябва да ги пукаме, ама... Няма пък да знам аз, какво разбирам аз? Поне знаем, че е само човечето и ако не му пукам балоните, да ти е жива и здрава, наистина. Не ти цъкаш и... И ти цъкаш игрички, майна, тя докато има рожден ден. Това е истината. Това детенце пак по-добре се отнеси, какво? То поне само те уби. Много тъпа шига. Обаче сега ми трябва някаква по-яка шига, за да мога да... Добре. Къде е това, бе, човек? То не мога да го намеря направо. Оле, колко много неща има тук. Гледай. То тук не че видях нещо. Оле, какво става, бе? Паси, майката. Затова е тъпо да умреш, защото... Опа. Да, видях. Това взе, че го изпотроших малко. Но аз как да го изкарам от тук? Тук няма място. Има. Аз сега не знам къде е то чекаут. Къде е каста, нали да не знаеш? Виж пак къде си му цъвчил. Стига си говорил, мърдаш нещата, бе! Глупак, виж коп! Изпотроши иначе всичко, брат. Отивам да намеря къде е това. Ей, тук ли не е? Това па навсякъде опъна от тия балони. И къде е? А то има само една черна стая. Ами там ще значи. Маля, айтъмите нямат край, човек. Насякъде са. Пълно е с айтъми.
Аз ще поубера малко, иначе сега като... Да, ето го. Ма сега ще трябва да почакаш малко, приятели, преди да се жива. Сега ще мога като видиш на работа после да гледаш стрима, защото този път ще го кача. И това сега какво беше? Турбота путя. Къде беше този смях? Абе няма ти давам кръв, бягай от. Добре бе, добре. Ще го оправим чай малко сега. Чай тук е малко още айтами и идвам. В е тази турбо простотията, дето са турбо чуплива. Това ще го чупа. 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 Това няма да го чупа? Не! Това го чупих. Не го чупих. Топ! Добре, само ще закараме и това диамантче и после идвам за количката и изчезваме. Това не е достатъчно, не. Окей. Това е добре. Минахме го, да какво? Не сме го минали още, но... Той има някакви къси айтеми, дето пропуснаха, но да кажем, че може и без тях. Той има 30к. 30к иначе. 30к добре ли, бе? Камерата работи. Тук съм. Да, чай, че исках да проверя как се чуваш на стрима. Добре се чуваш горе-долу, чайто усиля малко. Превомерен, дай малко. Колко имаш? Къде го хвърли това? То сега в автобуса ще се възвърнеш 50 кръв, споко. Жив ли си, бе? Да. Къде си? Добре. Ето ми. Еми давай. Дай сега спокойно вече. Его детето, внимай пак да не спукаш някакъв балон, че... Този път са навсякъде обаче неговите балони. Да, мога да потичкваме малко. Оп. То ние сме насам. Фани го, я от тук. Мани го толкова. Оле, то ги пука балоните. Да е на зачатка на нас цяло това. Ай, наистина ма зачатка, бе! Споко, бягай просто. Фани го! Ние можем да го носим двамата, майна. Трябва си го в земята, бе. Той не може да запали, бе. Бати го, бати. Това са турбота потия, брат. Турбота потия. Колко кръв изгубиш? 60 кръв изгубих в автобуса вече, брат. И то не заради мен, а заради това тъпото бебе, брат. Дето спука... Ще си купа 50 кръв, брат. Няма как. Да, бе. Да мога да съм над 100. Ето и 2 хелт апгрейда. Оръжие има ли тук, бе? Няма и пак... Има оръжие, има. Взимаме го. Какво? Пищака, ама пак е оръжие. Няма как. Каля. Кристал има ли за 7к? Няма за 7к кристал. Ето стамина е готова и край.
Добре. Да, добре. Добре. Как въобще става? Това ще го крадеш ли? Да. Къде отиде, бе? Не, там го фърлих. Колко кръв имаш? 130. Аляче. Ти? Той 30. Да. Ти? Как? Ти си бил... ти имаш 2 апгрейда. Да, 140, ама 130, ама Еми, топ 140. 10, това е много добре. Не, да, бе, да. Добре. Добре, де. Извини. Извини, просто е малко напрежение в ставите. Ставите. Да. О! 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 Пано. Нищо. Трябват ми някакви чудовища, няма ли? Стига, бе. Да ги изкърта. Ами не, то те е по-хубаво да дойдат да ги убия. Ей тук горе от леглото. Магическа пръчка, виж! Чува съм нещо. Да, и аз го чух. Почу. Сега ще ти кажа. Ей, като контртерорист проверяваш. Тук има глава на динозавър, има тук, бе, приятелю. 40 и... Чакай. Има федър. Оле, мани количката от пътя. Или па не, всъщност това дали да ни го сложим на последния, брат? Не, няма смисъл, защото последния ще е много далеч. Еми Кой да, го носи? не бе Кой по-хубаво. го носи? Ама сега ще Не, даде защото... 30 000 турба, как ще я мъкнем, бе, луд? С количката и... Не. Да, пич наистина. Добре. Опа. Това е 50к. Да, ами топ. Баси майката. Посхилиш, бе, нормално. Леко го закачих. Колко е? 20. Не. Ти си изрод. Двойно му свали цената, така ли? Да. Ти си изрод. Да. Чакай, тук ще... Гледай за живота. Чакай, тук нагоре ще има работи. Обещаваме, тук Тук сега... има такова, спокойно, искам да го взема. Сега ще избием, виж, тук сега ще има работи. Сега ще... Кво? Супер лудича, брат. Кое е супер лудо? Да. Това дет забавя времето, да. Аре. Давай насам. Ама, брат, няма ли нещо да изкача, да го убия вече, защото... Как проверява? Има отворена врата, а тук не сме били. Това означава, че тук има чудовище. Има такова. Просто нахвали. Ела бе. Идвам. Кой? Аз? Чакай, не ти. Тук има един. Ела бе.
Вече няма. Убили го? Не бе. Ще седа и ще го гледам. Пръчката на Хари, ама чакай, тук има още стаи, да Може не... би тук е екстракшн. Аз това щях да ти кажа и на мен така ми се струва. Да, тук аз го чух. Виж, пясъчния часовник, братле. Донеси количката. Фани, дръж го малко. Дръж го. Аз ще да ми съдръж. Как ще го занесеш директно, то ти едва се движиш с това, бе? Его. Пусни. Чакай, пускам. Добре. Чакай, спри малко. Дай да вземем метлата. Да. Тя е тук точно. Ще я взем, стой. Дай с федера. Виж сега, много внимай като носиш метлата, защото ако я удариш някъде... Добре, дай ми федера аз да я нося. Ето, нося. Ако я удариш някъде се отваря и метлата ще избяга. Така че внимай. Някакъв изрод има, ама давай, спокойно. Няма проблем. Нищо ново. Взе ли федера? Да. Сега ще ни даде един сак май на... Няма ти кам. Какъв сак? Още чудовище трябва да има, не сме убили достатъчно. Тук ще има нещо. Взимай колечките, аз ще вървя малко да видя. Коста. Аз знам, че си тук някъде, братле. Не може да се скриеш. Правят всички врати. Добре, кажи, къде е? Шефе, тук съм. Къде? Ами не мога да го намеря къде е това другото чудовище, бе. Търсих, то го няма. Абе давай събирай пък каквото стане сега, какво ще се занимавам аз. То си ще изкочи. Идвам. Намерих някаква спайдерменска отвара. Не! Остана. Намерих някаква спайдерменска отвара. Ай ти. Няма да ги съберем двете обаче. Нося направо. Нося към другия такова дроп. Така. Той къде е? И тук, той има само една стая останала. Няма къде да е. Да, бе, къде да е. Добре, какво? И кое беше другото чудовище? Ние така и не го видяхме. Сега ние не знаем какво има реално срещу нас. Къде си, бе? 600. 600! Толкова ли струва тубичката вече? То ти си видял сметката, колко да струва. Къде е, бе? Ти не си я взел. Ти не си... Какво стана, бе? Това сега ако ми вземе кръв. Не. На мен не ми взимам, просто не виждам. Ти си опаци, бе! Не знам. Малаха се. Няма проблем. Нали нямаш такива притеснения? Давай си ходим. Ще спринтираме ли? Не. Няма да спринтираме. Няма, ама ние не знаем. Аз не знам какво е чудовището, бе, брат. Ние така и не го видяхме. Ако не е главата, много добре. Ако е главата,
Само той може да ни развали бягството. Брат! Котка! Pet the dog? What the fuck? Брат, това робот. Бързо минавай. Къде? Ще го убя. Бързо не го убивай, не, ще респаунни, не. Убих го. Не мога бързо, аз не мога да слезна от тука, бе. Чакай. Къде си? Ени, Къде си? бързо. Оле. Брат. Идвай, бе. Жив съм, идвам, чакай. Остай ма малко. Ще настигна, отивай. Ама не, това не е нормално, аз не... Добре да идва, чакай. Къде идва? Да, ми видях, ето. Готово. Ето, няма роба вече. Къде си? Ето. Сега тя е точно зад мен. Зад мен, не Добре, зад за мен. какво я уби и ти я уби ли? Ама, защото беше точно, нямах къде да избягам, братле. Тя се навря при мен. И я уби и тя се спъна пред мен. Ама иначе трябваше да ме уби и мен и ти да просто да ме спасиш, като излезеш от нивото. И пак да купуваме хелт. Стига глупости. Това иначе, това си бие, ама сега разтури всички айтеми, аз не знам какво има сега. Няма нищо. Това не ми трябва. Хелт, да, хелт може. Хелт може. Това какво е? Виж ги къде са всичките неща. Не, бе! Spread speed, не. Борка! Така чуваш ли ма сега, бе? Има ли оръжието? Мълчи, бе, нещастник. Как да го направя? Оле, ти си мъртъв. Мокни, бе! Как да го направя? Моквай. Остай ма. Не мога нищо да кажа, де. За какво не ми дава да кажа нищо? Виж какъв е глупак. Жив съм, бе. Ама за какво? Какво купихме ние? Аз не разбрах нищо. Няма нищо, де. Не. Помай се някакъв. Купувай там. Дай една количка, е. Не, това крал череста е много добро нещо. Да, бе. Tumble Wings. Какво е това, бе? Тя знам. Това ще си го взема за мен и така. Стига си гърмял. Едно енерджи. И да я знам. Tumble Climb. Не! Ай! Какъв е този смех, бе? Аре, купуй ги, ай! Купуй ги да си ходим, глупак. Купуй ги да си ходим. Ай си ходим, ай, давай. Давай последно ниво, ай. Валя? Давай последно ниво, ти казах. Ние какво купихме? Нищо. Какво да купим? То ти гръмна целия магазин, аз не видях кой има. Поне купихме енергия, бая. Аре, давай да къртим. Кърт Енгъл ли? Кърт Енгъл, о е. Да, знам това вече. Това вече сме го виждали. Ние сме на това. Оф, супер. Любимия ми мап, любимата ми карта.
Оу! $7000. Yes, please. Yes, please. Of course. Thank you. О, слагай го и това направо там. Я виж, там има един идиот. Видя ли го? Да. Какво има? Какво е това, бе? Кое? Не можах, нищо ни каза, аз не разбрах. Какво да кажеш? Уоу! Виж колко съм бърз, гледай сега, гледай. Я? Оле, това е много лудо, е. Тук що намерих начин да си песта спринт спида. Великденско яйци. Ама тапак! Ма тя виж играта какво прави, аз не разбирам. То хоста няма интернет, тя виж, тя поводява игра. Виж, ела. Виж как са ги разстреляли, брат. Пич. Това не е майтап работа. Виж, слушай, като го видя това, знаеш какво ми идва да направя? Ела е тук, застане е тук, моля те. Като го видя това, знаеш какво ми идва да направя, братле? Ама, защото моето изфърча с крилцата, така и прави тик. Къде е детенцето? Тук ли? Май ги тия психарски очи, бе, братле. Това не е окей. Това не е окей. Не е окей. Тук трябва да има някакво изручи късо. Били го? Да. Това беше оня клоуна. Да, чул го. Да. Това е там ли, бе? Не, това е кофа за буклук. Да, има лойка. О, виж! Яла. Ами... Палатка ли, бе? Още нямам бюро, ама... Най-скоро време смятам да си взема. Ай, брат, аз лягам. Ай, лека, брат. Цъкни Q-то, бе, цъкни Q-то, как ставаш? Това не е Q, бе. Да, Q е. Добре. Оле, детенцето, убий го. Къде е? Ето го е там. Тук. Видя ли го? Буклук. Иначе детенцата в тая игра са най-лоши, брат. Гасеница 11к. Чакай, оставя, дай да намерим къде е дропа. Той ще е тук надясно, наляво. Не, насам, братле. Братле, ето тук ще. Да. Убеден съм. Винаги е насам. Добре, дай Петър трона да го носи това с тебе, да. Съгласен съм, да. Не сега, ако не е тука. Не помислих за това. Не е тука! Да знаеш, не е тука. Не е тука. Ама не бе, не е тука, аз не казах, че ще... За тебе! Спокойно, братле! Спокойно. Знаеш, аз като съм тука няма как да умреш.
Къде е то Extraction? Трябва ми. Не знам. Ами насам трябва да е. Ама колко чудовища има? Ние вече колко умряха? Тупа това не е нормално направо. Виж, тази палатка е пълно с някакви неща. Взимай. Събирай тук, който можеш. Ама не... Какво правиш, братка? Намери ли го? Не, просто върва. Ама за какво хабиш това дрона? То ти за нищо не ставиш, брата. Ух! Да. Тяйта ми с толкова тъпи. То това беше. Надясно, виж, аз го намерих, ела. Взимай това дрона и това идва. Този път го намерих, този път няма как да съм се объркал. Да, този път няма как да съм се объркал. Ама вземи гасеницата, де. Добре. Какво да стане? И то спокаря, бе. Горе ли? Да. Добре, за какво нещата така? Това... Защото много бъгва това, да знам. Айде. Дали има още чудовища, бе? Ние убихме, какво убихме? Детенцето. Онова жокерчето го убихме. След това то с главата. Добре, а то виж и турбата, виж каква е. Не е много голяма, ама не скача отгоре. Давай да свършваме и това е. Чай аз да върва отпред, глупак. Така ще умреш. Къде сте? Какво е? Оле, за малко! Бах ти дупката. Не е дупката, бах ти късмета. Не оцелих дупката. И тук има дупка. И асансьор има даже. Братле, тука няма, Ето бе. го Extraction. Ама ела да потърсим още някакви щуротики. Тук има още на втория етаж беше ли тук, бе? Не. Виж другата стая, аз ще видя втория етаж, Както винаги, турбо щуротийки тук. Едва го държа това. Супер чупливо. Супер неприятно за носене, супер неприятно за гледане, супер неприятен звук. Добре. Нямаше как. Връщам ги, братле. Оп. То пък всичко изпада. Стига бе.
Аре, върни се, той дрона е в него. Маре, къв си тъп. Гледай. Всичко се размята тук, би му майката. Аре, не! Добре. Ало? Ай, вземи си. Ай. Ще бягаме ли? Не, бе, ти утли си. Те са Дай слаби. лек спринт, ай. Аз мога да такова, бе. Аз мога да лета, аз нямам проблем. Оле, това е тука. И какво да? Какво направи като е тука? Аз си политам, бе, брат, не ме бърка. Аляч. Ей, тук не мога да пипнат иначе. Къде беше, бе? Ей, тук на това. На това, ако се качиш. Сета, няма значение. Добре, сега да купим нещата и да ги оставим в буса ли? Как? Ами май да, това е нещо, което трябва да направим. Защото виж, че не ни са запази прогреса от предния път. Да, добре. Охо! Добре, това е ясно, да, взимай. А това какво е? Това е някакво интересно. О! Да. Това, бе? Това мога да те изстрелям, примерно, ако си в Пловдив и да те пратя в Стамбулевски. Чакай. О, Що се криже? Ей, ти стрелят. чакай, бе, стига ма стреля. Добре. Dead Head Battery. Ева. Това е като съм мъртъв, да. Еми това само на теб може ти трябва. И аз искам от такова, Не може. То много скъпо. Еми няма как, бе, братле. Ти всички апгрейди ти ги искаш. Абе. Как да те ударя, бе? За какво смеча? Флашбанк. Изкърти кенефа! Изкърти кенефа, бе, пичага. Уж се гониме, ние всъщност го представляваме като забавление. Не правиме състезание,